Почваме след 12 минути, защото питах тук Милен дали да почваме. След 12 минути намираме се в Борисовата градина на площадката с слънчето, както е известна. Тук има малко хора, защото има днеска едно бягане. Аз обаче ще бягам за първ път в състезание. Записала съм се на 5 км. Отбор си. То се пише бе, нали го снима току-що. Отбора е най-добрият отбор, колкото толкова. И тук загряваме, слушаме рок за настроение. Довел съм се най-добрия съпорт. Мога да кажеш нещо, Здравейте! Днес ще се опитаме да съпортваме. Не ми се чува до сега, защото не мога да тичам кой знае колко. Да се опитаме. Аз за сметка на това тичам, казвам, направо нямам спирка. Но като цяло... Ще е доста така драматично по трасето и че ще бъда снимана в процес на драматичност, така че ще се видим. Това вероятно няма да се размени без снимане. Ще видим. Тръгнали сме по пътя за Ада. Тук с Петя. Чакаме, има точно 2 минутки до старта, така че взето сме... Тоест тя е готова и аз покрай нея ще тичкам. Да видим. Както се казва, never been better. Е, това е заявка. Ще броим! Колко може. Честита много година! И така, намираме се по трасето. Както обичам да казвам, километър и 10 навътре в трасето. Почва хубавото, както коментираме тук с Петя. Добре, слънчевко, спокойно. Много Зор. добре. Ето, кажи сега. Много е добре. Така, чувстваш ли? Пак сме ни. Петя тича като едно малко зърче. Не мога да стигна. Малко коте. 2,7 сме навътре в трасето, директ половината го минахме и даже минахме по-трудната половина. Ще ви гледам до къде сме, да. Последната горище и после тръгваме едно лудно долнище, течак до финала и Петя е дошла подготвена, личи си, защото тук направихме едно много дълго тичане, много сериозно и то се личи по разстоянието, приключи. Ето се вика, 2,8 вече, ги 100 метра ги завъртя. Няма да я карам да говоря, сега си има друга работа и продължаваме къде? Напред. Напред! Надолу вече тича, не мога да стигна, не мога да говоря. Движим се много добре. Тоест тичаме. Като си е добре. И приближаваме по-малко. Вече сме 200 метра преди 5-я километър. 200 метра преди 5-я километър. Преди четвърти. 200 метра преди да почнем 5-я километър. Вече няма кислород в мозъка. Да, няма нищо. Но така или иначе многото мина, малкото остана и то се е надолу. Така че личам! Личам! Напред! По 1 километър точно преди финала се намираме. Петя тича, не мога да стигна, както казах. И прави чудеса от храброст. И... Кой аз? Да, ти. Аз съм добре. Добре, тя е добре. Значи аз умирам. Аз мога още. Ето, до там правим чупката и после финална права. Ми остана. Ограждения, чудеса, тук сме като
на хиподром, конете тичат и така. Usual stuff. Айде. Айде, напред. Намираме се преди самия финал. Ето го 100 метра пише тук всъщност. Спринт до 100 на финала. Петя прави чудеса. Тичаме като ненормални. Аз такъв финал не съм правил. Ето го финала. Ето е Петя. Тичата, знае ли са? С 5 тича човек. Очакваме да видим как се развива състезанието на 10 км при мъжете. Всеки момент състезателите трябва да преминат през 8 км, за да видим там Аз нямам. дали се запазила разликата от 15 секунди между първите. Браво! Айде машините! Да, не сте. Трябва ли го на време? Браво, и какво направи ти на този финал, бе? 5. Не мога да стигна. Yeah, baby! Слънчето. Ето го. Браво. Браво. Спирам.